Не бе, Мелани. Скочни. Стават Тъс направо. не дава. Ето го и други балон. Деца. Значи, апаратът би трябва да разкрива. Не знам колко струва. Не, те вече би трябвало да се пада. Не, бе, аз колко моля да се пада? 720 беше. Ама какво? Лева. Мелани, Беше вече под 500 сигурно. Мелани, айде да се прибри за Страхотни е. балон. Ма той е, че отдалеч, сега примерно уния където са там. Да. Ако тук да снимам, ще стане точно така като картичка. Отзад не знам защо отдалеч трябва да се снимам. За да станат такива Ай, може да ме гледа контрастни, такова. да. Трябва Трябва да е да далеч. Малко. Къде са другите? Нека мами да тя да такова. Когато са близко, стават, но не е така. Мелани, Спри да вържа. Мелани, ела. Ела, дай на мен. Дай, ела. Ами, къде отивате в самата?